Българската национална телевизия представя игралния филм Исус от Назарет, трета част. В ролята на Исус Робърт Пауъл. Участват още Ан Банкрофт, Ернест Боргнайн, Клаудия Кардинале, Валентина Кортезе, Джеймс Фарентино, Джеймс Ерл Джонс, Стейси Кич, Тонио Лубянко, Джеймс Мейсън, Иан Макшейн, Лоуренс Оливие, Доналд Плезънс, Кристофър Плъмър, Антони Куин, Фернандо Рей, Ралф Ричардсън, Род Стайгър, Питър Устинов, Майкъл Йорк, Оливия Хаси, Сирил Кюзък, Иан Холм, Йорго Вояцис и други. Сценаристи Антони Бърджес, Сузо Чеки Дамико и Франко Дзефирели. Режисьор Франко Дзефирели. Прогледнах. Виждам! Исус от Назарет изцели сляп човек. Кой? Исус от Назарет. Езра! Учителю, трябва да отпратим тези хора. Нямаме какво да им дадем да ядат. Да отидат в селата, там има храна. Не се налага да ги отпращаме. Вие им дайте да ядат. Как? Те са хиляди. Не можем да ги нахраним. Остана ли някаква храна? Това е всичко. 5 хляба и 2 риби.
Сложете хляба и рибите в кошниците и ги раздайте на хората. Хайде! Не чакайте, правете както ви каза. Съжалявам, има само една. Това е всичко. Гладни сме. Как само една? Има много. Риба! Риба! Чудо! Чудо! Стана чудо! Исус е спасението ни! Исус е нашето спасение! Амос, Бог ни помага чрез Исус от Назарет, нали? Чрез него можем да строшим веригите си. Трябва да отмъстим за Йоан Кръстител и да убием цар Ирод. Тогава какво чакаме? Чуйте. Беше казано много пъти, че нашето царство е тук. Но царството се нуждае от цар, нали? Затова сега е моментът народът на Израил да последва Исус от Назарет. С него за водач можем да съберем армия, да навлезем в Йерусалим и по време на Пасхата да защитим небесното царство. Тихо! Млъкнете! Сега е време за разумни решения, а не за абсурдни фантазии. Ти искаш да убиеш Ирод, а ти да нападнеш Йерусалим. Може да ви отрежат главите за тези думи. И един ден ще го направят. Амос, живеем в смутни времена и всички знаете, че страдаме заедно. По-скоро ще умра, отколкото да допусне Исус да бъде използван от хора като вас. Думите му звучат по-убедително от фалшивото ви сладкодумство. А враговете му? Кой ще порази враговете му? Кой ще ги разоръжи? Вашата лудост или неговата мисия? Юда, заведи ни при него. Трябва да говорим с него. Значи кръстителят беше прав. Първо да се променят хората, после царството. Не заставай на пътя ни, Юда. Това е съветът ми. Братя, Юда няма да ни спре. Харесвам някои от идеите му. Ирод трябва да умре, това е сигурно. Трябва да плати с кръвта си за кръстителя. Но съм съгласен с Юда. За сега не бива да намесваме Исус от Назарет. По-безопасно ще е, ако сега не говорим за него. Ще изчакаме Пасхата в Йерусалим. Тогава ще го доведеш при нас, Юда. Имаме братя в храма. Те ще принудят Синедриона да провъзгласи Исус от Назарет за цар на Израил. Съгласни ли сте? Да. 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 Да.
Не, Амос. Аз не съм съгласен. Изслушах всички ви. Никой от вас не е разбрал какво има предвид Исус. Какво означава присъствието му тук, на земята? Братя, и аз като вас вярвам, че народът на Израил ще се надигне в името на Месията и ще струши веригите си. Но вече знам, че Исус от Назарет означава много повече. Чрез него Израил ще се прероди, но не със сила, а чрез промяна в умовете. Симон, не можеш да изоставиш каузата ни. Вярваме в нея цял живот. Симон, избери. Избирам да се моля за вас и да следвам Исус от Назарет, ако той ме приеме. Ще те приеме. Йоан Кръстител не ядеше хляб и не пиеше вино и казахте, че е обладан от демони. А ето аз пия и ям с вас. Сигурно ще кажете, че съм лаком и пияница. Приятел на бирници и грешници. Равине, несправедлив си към нас. Ние уважаваме постиженията ти и разбираме колко са важни. Но до каква степен си готов да приемеш нашите закони? Чухме, че цериш болните в събота. Нима искаш хората да не почиват в събота? Ако овцата на някой от вас падне в яма в събота, ще отидете ли да я извадите? Бог направи съботата за хората, а не хората за събота. Разбираме какво искаш да кажеш. Но не е ли объркващо за другите хора? Ние живеем според закона. Ако приемем той да бъде управляван от изключения, сме загубени. Ако не бяхме се получили от строгостта на Моисей, днес нямаше да имаме закони, дори нямаше да бъдем народ. Прекалената толерантност и липсата на строгост в твоето учение ни кара да го смятаме за опасно. Законът ми дава сигурност. Той определя начина ми на живот и е мяра за това дали някой човек е прав, а друг греши. Не бива да съдиш. Ти, като син на Израил, знаеш, че сме избрани от Бог измежду всички племена да бъдем свят народ. Затова той ни е дал петокнижието, което е законът на живота. Трябва да се отделим от грешниците и да бъдем чисти и праведни. Но кой е праведен в очите на Господ? Каква е същината на закона? Слушай, Израил, обичай Господ, твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си разум. Това е най-важната заповед. Добре го каза. Не си далеч от Царството небесно, Йосиф Ариматейски. Но има и друга заповед, не по-маловажна. Обичай ближния си като себе си. Но кой е ближният ми? Не, спрете я! Не можеш да влезеш. Тук не е място за такива като теб. Какво става? Това не е ли унази? Прелюбодейката? Да, тя е. Какво прави? Тя го осквернява. Тук не е място за теб, жено. Напусни веднага. Симон, седни. Но, Равине, ти не знаеш каква е тя. Моля те.
Симон, когато влязох в къщата ти, ти не уми краката ми, не ме целуна за поздрав и не ме помаза с миро. Тя изми краката ми със сълзите си. Изсуши ги с косата си. И ги помаза. Дъще, греховете ти, аз знам, че те са много, са ти простени заради величието на твоята любов. Само Бог може да прощава греховете. Твоята вяра те спаси. Върви. И не съгрешавай повече. Дъще, вземи това миро и го запази за погребението ми. Върви си в мир. Изцелявайте болните, очиствайте прокажените, прогонвайте бесовете. Не носете нищо, нито яга, ни храна, нито пари. В който град или село влезете, разпитвайте кой в него е достоен и останете при него. Ако някой град не ви приеме и не ви послуша, отърсете праха от нозете си, когато излизате от него. По-леко ще бъде на Содом и Гомор в съдния ден, отколкото на оня град. Пращам ви като овци посред вълци. Бъдете мъдри като змии и незлобливи като гълъби. Не се безпокойте как и какво да говорите. Не говорите вие, а духът на отца ви говори чрез вас. Даром приехте, сега даром давайте. Вървете. Бог да е с вас. Благословена си ти сред жените. Ти си неговата майка.
Който вярва в Небесния Отец, е негов брат, негова сестра, негова майка. Вземи това. Царят идва. Идва Ирод. Следвайте ме. Хайде! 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 Убийте тиранина! Ироде! Плати с кръвта си за кръстителя! Убиец! Убиец! Твоята кръв срещу кръвта на кръстителя! Дайте път за Негово Величество, дайте път! Беше нападнат от проклетите зелоти. Насам. Сложете го там да легне. Полека. Внимателно. Ето тук. За малко да ме убият. Щяха да ме убият. Стражата просто я нямаше. Бяха твърде бавни. Знаеш ли защо се случи това? Защото двама от учениците на Исус от Назарет проповядваха в града. Ваше Величество, самият Исус не се интересува от зелотите. Той може би не, но зелотите още извличат полза от него. Извличат полза и от Йоан Кръстител. И сега той е по-опасен, отколкото преживе. Дръж си езика. Не стойте така! Какво ме зяпате, глупаци? Вън! Никаква милост за зелотите! Избийте ги! Вървете! Хайде от трепки такива! Продадохте душите си на Ирод! Ироде, Божието проклятие е над теб! Убий ни, Ироде! И хиляди ще въстанат да отмъстят за кръвта ни! В името на царя, убийте ги! Така ще свърши всеки, който заговорничи срещу царя. Горкият Амос да умре така. Колко добър и силен беше той. Не скърби, Симон. Ти ги предупреди, помниш ли? Те бяха мои братя. Живея с тях от момче. Знам, че бяха безумци, но бяха и честни. Мислеха, че могат да принудят Божията ръка. Именно. Сега Исус ще отиде в Йерусалим и ще наложи на Синедриона своите условия. Няма да има нужда от кръвопролитие. Ела, да намерим господаря. Хайде! И тя ми каза: Равине, не знаех какво да кажа. И изведнъж започнах да говоря. Силата, помогнала на Петър, помогна и на мен. Учителю, всичките очакват с нетърпение. Кой съм аз, според хората в Галилея? Някои казват, че си Йоан Кръстител, не искат да повярват, че е мъртъв. Знаят, че е мъртъв. Но казват, че ти си прероденият Йоан. Да. Чух някой да казва, че ти си Илия, възкръснал от гроба. Някои казват Еремия или Езекил. А вие кой казвате, че съм?
Аз казвам, че си Месията. Синът на живия Бог. С тези думи, Симоне, син Йонин, ти се показваш благословен сред мъжете. Не плът и кръв ти разкриха истината, а Отец на небето. Затова вече ще те наричам Петър. Камък. И на този камък аз ще съградя своята църква. И портите на ада няма да я завладеят. На теб аз давам ключовете за небесното царство. А на всички вас казвам следното. Петър каза истината. И сега вие я знаете. Но не бива да я казвате на никого. Времето още не е дошло. Ала идва друго време. Времето за мен да отида в Йерусалим. О, да, господарю. Трябва да отидеш в Йерусалим. Целият град те очаква. Старейшините на Израил трябва да те видят и да те признаят. Не, Юда. В Йерусалим човешкият син ще бъде отхвърлен от старейшините и първосвещениците. Ще бъде осъден. Ще бъде предаден на неверниците, които ще го бичуват. Ще му се присмеят. Ще го убият. И после, след 3 дни, той ще възкръсне. Блажени нисшите по дух, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени, които гладуват и жадуват за правда, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото на тях ще се показва милост. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците,
защото те ще се нарекат Божии чада. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блажени сте вие, когато ви хулят и ви гонят и кажат против вас лоша дума заради мен. Радвайте се! Веселете се! Защото голяма е наградата ви на небесата. Понеже така гонеха и пророците, които бяха преди вас. Помнете, когато се молите, вашият Отец знае от какво се нуждаете, преди да сте му поискали. А вие се молете така. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Учителю, ти каза, че отиваш в Йерусалим. И че там ще те убият. Ако е така, наш дълг е да ти попречим да отидеш. Не допускай това да се случи. Петре, сега мислиш не за това, що е Божие, а за онова, що е човешко. Чрез теб говори сатаната. Махни се от мен, сатана!
Слава на Иерусалим! Благослови тази свята земя. Иерусалим! Ела! Дай ръка, Лазар. Ти върви, ще те чакам при портата. Още една почивка и ще сме почти там. Иерусалим ще е пълен с поклонници заради Пасхата. Дали ще отиде право в града? Каза, че там ще бъде убит и че ще възкръсне. Учителю! Учителю! Марта и Мария, сестрите на приятеля ти в Витания, ме изпратиха да те намеря. Лазар е много болен. На смъртно легло. Върви. Кажи им, че ще дойда. Господарят идва, той идва. Учителю, Марта идва. Господарят пристига. Господарю. Господарю. Ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Но знам, че дори сега, каквото и да поискаш от Бог, Той ще ти го даде. Защото вярвам, че ти си Христос, Синът Божий, който дойде на света, за да ни дари с вечен живот. Къде сте го положили? Ела и виж. Господарю, господарю, дълго се молих да дойдеш. Ако беше тук, Лазар нямаше да умре. Махнете камъка. Но той е мъртъв от 4 дни. Тялото му сигурно се разлага. Отместете камък. Хайде, помогни ми. Благодаря ти, че чу молитвата ми.
за да повярват тези, които стоят наоколо, че аз съм възкресението и животът. И който вярва в мен, няма да умре вовеки. Слязох в страните под земята, при хората от миналото, но Ти изведе душата ми иззада. Господи, Боже мой! Лазаре, излез! Този, който вярва в мен и да умре, ще оживее. Много е скъпо, не го искам. Той все се оплаква. Един по един. Дай овцата. Дай овцата. Дай овцата. Благодаря. Господарят, нашия Бог, е само един. Ти си господарят, нашият Бог, Богът на дедите ни. Благослови ме, Отче, за вечно спасение. Ето документа, който поискахте, господарю Зера. Благодаря. Поласкан съм, че ме посети, но каква е причината? Господарю Зера, мнозина в Израил вярват, че влиянието ви в Синедриона дава големи надежди за бъдещето. Не виждам по-подходящ човек да ме представи пред първосвещеника Каяфа. Щом знаеш толкова много за мен, няма да се изненадаш, че и ние знаем за твоя равин от Назарет. Чудеса. Възкресения на мъртви. Забележително.
Ще ми се задълженията ми да позволяваха да се срещна лично с Исус. Де да можехте? Тогава нямаше да се съмнявате, че той е единственият човек, който може да донесе мир на Израил. Какво? Зелотите знаят, така че. Може би ще се изненадате, но знаят и пазачите на храма. За щастие римляните са практични и биха приели всеки, който може да донесе мир, а ако този мир няма да им струва нищо, толкова по-добре. Синедриона трябва да провъзгласи Исус за юдейски цар и да каже на римляните. Какво? Виж, Цезаре, имаме нов цар от царския род на Давид, в когото имаме доверие, който проповядва мир, търпимост и любов дори на римляни, така че можеш да оттеглиш войските си, нямаме нужда от тях. Много добре го казахте. Ще трябва да го кажа още по-добре, за да махнат войските и прокуратора. Да не говорим за бирниците. Чух за остроумието ви, но сега не е време за него. Добре. С теб не бива да спорим. Какво искаш да направя? Оставете Исус от Назарет да се докаже пред Синедриона. Мога да ти обещая, че ще получи тази възможност. Равине, дълъг живот ти желая. Моля те, Исусе, спаси ме! Добре дошъл в града ни! Приветстваме те! Той възкреси Лазар от мъртвите. Кой е този Исус от Назарет? Пророк. Велик пророк. Пророк. Яхна магаре? Град Иерусалим те приветства. Вижте своя цар, Еласмир. Синът Давидов! Ти си надеждата на Израил! Нашият пророк и спасител! Исус дойде, за да ни спаси. Осанна! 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 Тук не се търгува с римски пари. Трябва да ги смениш за шекели. Но това е ефтино. Щом не ти харесва, иди другаде. Обръщате дома на Господ в пазар. Срамота! Толкова много. Не думай. При мен обмяната е най-изгодна. Ще струва 10 чекила. Вземи 2 вместо 1. Подарък е. Кой иска агнета? Продавам агнета. Иерусалиме, праведната столица, ти беше изпълнена с правосъдие, но стана блудница. Спрете го! Луд ли си? Не чу ли? Парите ми! Парите ми! Крадци!
Това е дом за молитва. А вие сте го обърнали на свърталище на крадци. Спрете! Равине, казвам се Зера. Аз съм книжник на това свято място. И аз, като братята си, проследяваме мисията ти с голям интерес. Чухме добри неща за теб. Но това, което направи днес, ни потресе и изненада. Искаш да унищожиш този свещен храм ли? Храмът не е само камъни. Той е дом Господен. Не може да бъде разрушен, докато Бог обитава в него. Унищожете този храм и след 3 дни аз ще го издигна отново. Този храм е строен векове наред. А ти мислиш, че ще го построиш за 3 дни? Каза го, но не го разбра. Равине, разбирам по-добре, отколкото мислиш. Учителю, този книжник искаше да те поздрави приятелски и да разбере мисията ти. Беше ли мъдро да го отблъснеш? Той е един от най-непредубедените в Синедриона. Отвори сърцето си, Юда. Не ума си. Отвори очите и сърцето си. Господарю Зера, господарю! Скъпи Юда, прав си. Учителят ти няма усет за политика. Но той е невероятен човек. И ще продължим да следим мисията му с голям интерес. Синът ти ще проповядва в храма, да те заведе ли? Не. Ще изчакам. Ще го видя, когато му дойде времето. Благословени са очите, които виждат това, което виждате. Защото, казвам ви, много пророци са искали да видят това, което виждате, но не са видели. Да чуят това, което чувате, но не са чули. Благодаря ти, Отче, че скриваш тези неща от учените и разумните и ги разкриваш пред невинните и простодушните.
Защото този, който е велик сред вас, трябва да бъде твой слуга. А който е пръв, да бъде твой роб. Точно както Синът човешки дойде, не за да му бъде служено, а да служи. И да даде живота си като откуп за мнозина. Елате при мен, всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Елате, вие, благословени от отца ми, и наследете царството, приготвено вам от създание мира. Бях гладен, но вие ме нахранихте. Бях жаден, но вие ми дадохте да пия. Бях странник, но вие ме приветствахте. Бях гол, но вие ме облякохте. Бях затворник, а вие ме посетихте. Бях болен, а вие дойдохте при мен. Ще попитате, кога сме направили това за теб? Всеки, който е направил това за ближния си, направил го и за мен. Даме. Господарю, аз съм Варава, Зилот. Преди да бъда убит, Амос ни каза, доверете му се. Братята ми са готови. Някои от тях са стражи на храм. Денят за отмъщение на римляните дойде. Всеки ден примката на робството се затяга около врата на народа ни. С теб начело и с нашите мечове за теб, народът ще се вдигне на бунт. Някои от свещениците казват, спазвайте законите на Цезар, но това не важи за евреите. Кажи ни какво да направим. Каквото и да ни кажеш, ще те послушаме. Обичайте враговете си и простете на тези, които ви преследват. Денят на прошката дойде. Да простим на Ирод? Да простим на римляните? Простете на всички. Но римляните са убивали стотици невинни хора, млади и стари, покосени, без милост и без съд. Едва ли искаш да простим това, господарю?
Трябва да отговорим на меча с меч. Всеки, който извади меч, бива убит от меч. Но ние трябва да сложим край на плача на Израил. Варава, заслепен си, не виждаш истината. Новият Йерусалим няма да бъде построен чрез убийства и възстания. Чрез вяра ще изпълним земята с добро. И тогава лъвът ще легне до агнето. Няма да има повече убийства и разрушения. И плач няма да се чува повече. Но докато чакаме този ден, хората ни живеят в плач и страдание. Варава, искаш ли да ме следваш? Дойдох да понеса на раменете си греховете на света. Който ме следва, трябва да стори същото. Не. Варава, I must needs look forward to the days of worship which will follow it, and I ask thy blessing on. Учителю, благослови детето ми. Осанна, Осанна, синът на Давид. Не позволявай децата да изговарят тези думи. Това е богохулство. Ти си отговорен за това. не сте ли чели псалмите? Из устата на младенци и кърмачета ти си стъкмял похвала. С каква власт вършиш тези неща? Преди да ти отговоря, ще ти задам един въпрос. Откъде Йоан Кръстител получи власт да кръщава? От небето или от хората? Не знаем, не можем да кажем. Много добре. Не ми казахте нищо. Нито аз ще ви кажа с каква власт вършат тези неща. Ще ви разкажа една история. Елате. Един човек имал двама синове. Един ден той казал на първия: иди и работи на лозето. Синът отвърнал: не. Но после размислил и отишъл. Бащата казал съвсем същото на втория си син, който отвърнал: разбира се. Но той не отишъл. Кажете, кое от двете момчета е изпълнило волята на баща си? Първото. Второто. Да, първото. Каква е полката от тази история? Че има хора, които се мислят за праведни и казват да на Бог, но не изпълняват волята му. Йоан Кръстител дойде, но вие не му повярвахте. Дори когато видяхте грешници да се покайват, те ще влязат в небесното царство преди вас.
Обичайте враговете си. Благославяйте онези, които ви проклинат. Правете добро на онези, които ви мразят. Молете се за тези, които ви преследват. Ако обичате само уния, които вас обичат, каква ви е наградата? Дори бирниците го правят. Ако някой ви удари по дясната буза, обърнете и другата. Ако някой ви вземе върхната дреха, дайте му и ризата си. Давайте на всеки, който ви поиска. И не искайте обратно своето от този, който ви го отнеме. Както искате да постъпват с вас хората, тъй и вие постъпвайте с тях. Не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и няма да бъдете осъдени. Прощавайте и простени ще бъдете. Бъдете съвършени, както е съвършен и небесният ваш Отец. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Какво ще откаже един баща на детето си? И ако вие, които сте несъвършени, знаете да давате блага на децата си, колко повече вашият небесен Отец ще даде добро на тези, които искат от Него. Какво става? Прелюбодейка! Тя е грешница! Уличница! Съгрешила е спрямо съпруга си! Убийте я с камъни! Трябва да бъде съдена! Какво става? Тя е грешница. Прелюбодейка. Ще бъде наказана според закона. Заведете при учителя. Това е срамно! Убийте я с камъни! Убийте я с камъни! Господарю, какво да направим? Тази жена е извършила прелюбодеяние. Трябва да бъде наказана според закона. Какво ще кажеш? Отговори ни, господарю. Искаме да знаем твоето мнение. Да, кажи ни. Правилно ли е да я убием? Нека този от вас, който е безгрешен, пръв да хвърли камък. Хайде! Къде са обвинителите ти? Има ли някой, който те осъжда? Не. Няма. Тогава и аз не те осъждам. Върви. И не се грешавай повече.
Fresh today, I picked them myself. You, it's always the same old story. Feels like my The servants went out and invited everybody they met. Това не е ли стотникът? Сватбената зала била пълна с хора. Прощавай, че те прекъсвам, равине, но искам да те помоля за голяма услуга. В къщата си имам един слуга. Служи при мен дълги години. Обичам го не като слуга, а като син. Той е много болен. На смъртно легло е. Равине, с голямо смирение... Искаш да дойда в дома ти? Добре. Ще дойда. Не, недостоен съм да те приема под своя покрив. Знам, че ако кажеш една дума, слугата ми ще бъде изцерен. Аз съм човек на дълга, но имам власт над 100 войници и ако кажа на някой от тях, направи това, знам, че ще го направи. И ако кажа на друг, иди там, знам, че ще отиде. Няма нужда да го видя, за да знам. За това е достатъчно да кажеш една дума и ще бъде сторено. Чухте ли този човек? Рядко съм срещал такава вяра сред хората на Израил. Върви си у дома. Твоята вяра изцери слугата ти. Значи е приятел на римляните. Заповедта се променя. Знаем, че сме богоизбраният народ. Как може езичник да е по-достоен от син на Израил? Всеки е добре дошъл на трапезата на отца ми. Бедни, богати, господари, слуги, чедата Авраамови и децата на езичниците. Таци! Таци! Марк е добре. Слугата ти е излекуван. Какво? Хайде! Хайде! Елай виж сам. Не вярвах на очите си. Той е изцерен. Хайде! Ела вкъщи. Ела! Our Savior, the Savior of our fathers, our Creator, the Rock of our salvation, our help and our believer. Thy name is forever. There is God beside thee. Those that were saved examine your song to thy name by the seashore. Together they praise thee, proclaim the King of the Son of God shall reign forever and ever. Blessed be the Lord who saves Israel. Who saves Israel. For it is thou art the Lord our God and the God of our fathers, our King. Да се намесим? Не. Поне за сега не. Признавам, че съм очарован от влиянието на този човек над хората. Трябва да разберем откъде идва тази сила. Съгласете се, че е способен на невероятни неща. Казват, че е възкресил свой приятел. Това е измама. Да, но признайте, че... Моля ви, успокойте се. Не бива да действаме прибързано. Елифас, кажи на капитана на стражата на храма да докладва на първосвещеника Каяфа. Незабавно. Милостиня, дайте на бедния слепец. Нека Бог да ви даде щастие. Господ здраве да ви дава. Помогнете на слепеца. Роден съм сляп.
заради греховете на родителите си. Когато давате, ще получите. Нека Бог ви даде щастие. Помогнете. Сляп съм по рождение. Моля ви, помогнете на бедния слепец. Моля ви. Учители, ето го! Ето го! Учителят е тук! Престанете! Оставете ме! Престанете! Моля ви! Справя се добре за слепец. Ако виждаше, нямаше да получи нищо. Оставете ме! Не ме пипайте! Казах да не ме докосвате! Този човек е сляп по рождение. Що ме свикнал със съдбата си, защо да я промениш? Той живее в мрак. И докато съм на този свят, аз съм светлината на света. Не дей! Не пипай очите ми! Не искам да ги докосваш! Не докосвай очите ми! Боли ме! Очите ми горят! Какво ми направи? Какво им сложи? Измийте очите му. Хайде, да го заведем, хайде! Направете път, направете път! Елате с нас и вижте. Учителят изцери слепия мъж. Сега вижда ли? Не сме се убедили. Изкъпете го. Не е докосвал вода през целия си живот. Хубаво го измиете. Виждам. Вече не съм сляп. Виждам те. И теб. Виждам. Братя. Братя. Вече не съм сляп. Виждам всичко. Сега вече знам какво е да виждаш. Това е чудо. Виждам света. Прогледнах. Братя, виждам ви. Всичките. Какво мислиш за това? Дайте път, свещеникът идва! Дайте път! Назад! Какво ще кажеш? Какво ще кажеш за човека, който те излекува? Той е пророк, без съмнение. Какво? Бог ти върна зрението, не е онзи човек, той е грешник. Не знам. Не знам дали е грешник или не. Знам само едно. Преди бях сляп, а сега виждам. Това е чудо! Трябва да го намеря и да му благодаря за стореното. Къде е? Къде е той? Къде е? Господарю, прогледнах. Вече виждам. Вярваш ли в човешкия син?
Кой е той, господарю? За да повярвам в него. В момента го виждаш. Този е, който говори с теб. Вярвам. Господи. Дайте път! Дайте път! Свещеникът е тук! Дайте път! Дайте път! Този измамник никога не е бил сляп. Представяше се за такъв, за да се изхранва. Прав е! Той е лъжец! Знам го отдавна. Никога не е бил сляп. А ти какво ще кажеш? Как връщаш зрението на слепец? Дойдох на света, за да дам зрение на тези, които не виждат. И да отнема зрението на тези, които виждат. Какво искаш да кажеш? Че ние праведните сме слепци? Ако бяхте слепи, нямаше да имате грях. Но сега казвате, че виждате. Затова грехът ви остава. Този човек работи за дявола. Мошенник! Накарайте го да замлъкне! Горко на вас, книжници и фарисеи! Всички сте лицемери! Защото затваряте вратите на небесното царство пред хората. Понеже сами вие не влизате, нито влизащите пускате да влязат. Слепи водачи, които прецеждате комара, а камилата поглъщате. Кланяте се на буквата на закона, но престъпвате сърцевината му. Правосъдие, милост, вяра. Приличате на варосани гробници, които отвън изглеждат хубави, а вътре са пълни с мъртвешки кости и с всякаква нечистотия. Виждате ли тези камъни? Казвам ви, няма да остане тук камък върху камък, който да не бъде сринат. Ваш е домът на опустошението. Дом на гущери и паяци. Змии, рожби на усойница. Как ще избегнете вечното проклятие? Няма да ме видите тук повече, докато не кажете: благословен идващия в името Божие. Защото аз и моят отец сме едно. Богохулник! Как не го е срам да говори така? Ти не говориш за народа на Израил. Слушайте учението на нашия Бог. Да бъде убит с камъни. Богохулник! Заслужава да го убием с камъни. Богохулник! Какво става там? Не ми харесва. Отивам да видя. Остани сам на пост. Добре. Каспар. Убийте римляните! Не е Месията! Той е лъжлив пророк! Той е приятел на римляните! Убийте го с камъни! Убийте го! Убийте го с камъни! Предател! Предател на Израил! Предател! Той говори истината! Убийте го с камъни! Убийте го с камъни! Убийте го!
Петре! Дойдох да ви предложа помощ. Отче Никодим. Да, трябва да ви предупредя. Вие сте в опасност. Кажете на учителя си да не ходи на публични места. Бог те изпраща, отче Никодим. Ти говори с него. Само теб би послушал. Ела. Учителю. Равине, ще има събрание в Синедриона. Там имаш много врагове, но имаш и приятели, които вярват, че си изпратен от Бог, защото никой не може да посочва такива знамения или да говори такива неща, ако не е пратен от Бог. И все пак, сърцето ми е тревожно, а умът ми объркан. Трябва да ми помогнеш да видя истината. Ако някой се не роди свише, Никодиме, не може да види Царството Божие. Да се прероди? Може ли човек да влезе в утробата на майка си 2 пъти? Роденото от плът е плът, а роденото от духа е дух. Не се чуди на думите ми за раждането свише. Вятърът духа където иска, а ти чуваш гласа му. Но не знаеш откъде идва, нито на къде отива. И така е с всеки, който е роден от духа. Бог толкова обикна света, че отдаде своя еднороден син. Та всеки, който вярва в него, да не погине, да има вечен живот. Бог изпрати сина си на света не за да го съди, а за да бъде светът спасен чрез него. Гледахте трета част на филма Исус от Назарет, обработен от екип на продуцентски център Външна телевизионна продукция 2013 година. Преводач Ралица Ботева. Редактор Елисавета Каменова. Тон режисьор Елеонора Карагьозова. Режисьор на дублажа Елена Русалиева. Ролите озвучиха артистите Таня Димитрова, Ани Василева, Васил Бинев, Стефан Димитриев, Николай Николов, Светозар Кокаланов.